Добро утро, казваме на госпожа Гергана Михалчева, директор на БЧК Враца. Добро утро. В нашото студио ще си говорим за една изключително полезна и нямам думи всъщност как да определя. Днес е Международен ден на думата благодаря. И съм сигурна, че много хора могат с ръка на сърцето да кажат благодаря и на вас, и на вашият екип. В конкретния случай топъл обяд като начало на нашия разговор. Ние неведнъж сме споменавали пред нашите зрители какво всъщност означават тези две думички. Топъл обяд, може би за някой на пръв поглед незначителни, но за съжаление за много деца и то в уязвимо социално положение са изключително важни. Добро утро на теб и на всички ваши зрители. Много се радвам да съм ваш гост с така хубави новини. Думичката благодаря, първо искам с нея аз да започна към всички врачани, които в предколедните новогодишни празници пуснаха своите дребни стотинки или левчета или всичко това, което те решиха в касичката, която бяхме поставили в големия магазин в града. Събрахме 500 лева за тази инициатива, която вече 7 година прилагаме във Враца. Топъл обяд. Наистина топъл обяд като словосъчетание носи в себе си, така, посланието, разбираме за какво става въпрос. Но в нашия случай за какво става въпрос? С тази програма ние подпомагаме деца в неравностойно социално положение. Сираци, полусираци, на многодетни семейства, на безработни родители. Деца, които нямат равния старт и шанс като други свои връстници. Чрез осигуряването на един топъл обяд, на пълноценна храна на едно дете, ние постигаме няколко резултата. Първо, че чисто физически нахранваме даденото дете, осигуряваме му пълноценна храна, която в голяма част от случаите всъщност се оказва, че единствената за деня. Това е от една страна. Страшно е, но е факт. Така е, много голяма част от децата всъщност се хранят пълноценно само там, на обяд. Вторият ефект, който ние постигаме, е по-висока посещаемост в училищата. Което е изключително важно, защото те, посещавайки училище, прекарвайки по-голяма част от времето си там в час, слушайки, те неминуемо ще повишат своите знания и своите резултати в учебния процес. И от друга страна, ние облегчаваме и семейните бюджети на тези социално слаби семейства. Мултифункционален е ефектът, ползата е огромна и между другото това е една от програмите, която се приема изключително радушно, с благодарност и ефектът е видим и така тази програма носи на огромно удовлетворение. И се радвам, че вече трета година врачани показват своята съпричастност към тази програма. Иначе парите за топъл обяд идват от така наречената партньорска мрежа за благотворителност. Тя е на национално ниво. Колегите в Национален съвет на Български червен кръст са много ангажирани с тази програма, тъй като осигуряват спонсори, дарители, благодетели. Това обикновено са големи фирми, търговски вериги или пък не толкова големи, но са хора с широки сърца, с големи сърца, които така отделят от своите средства, за да се случват нещата. И това е нашия скромен принос. Тази година 500 лева. На фона на миналата, спомняш ли си? Горе-долу е като миналата, но пък в сравнение с първата, която започнахме, е малко по-слабо. Но въпреки това е много добре и още веднъж благодаря на всички хора, които са видяли нашата касичка и са почувствали необходимост да направят нещо. Тези пари веднага ще влязат в тази годишната програма Топъл обяд, която ние от декември започнахме да осъществяваме в село Малорад, това е община Борован. Изключително тежка социално-демографска характеристика носи този район. Училището е така етнически също много шарено, има нужда и отзивите наистина са... 90 ли бяха децата по програмата? Не, 60 деца в продължение на 90 учебни дни, така че ние ще си до към април, живот и здраве, т.е. тежкия зимен период... Тежките месеци, да. Да. Те ще получават своята топла храна, пълноценна, защото в този обяд се включва първо основно ястие и десерт, нещо, което те много трудно
получават в ежедневието. Да не забравяме, че много родители именно поради тази причина не пускат децата си на училище. Да, този проблем съществува. Освен облеклото, липсата на такова, освен другите там причини, ако трябва да се пътува или нещо друго, е и това, че всъщност това дете трябва да гладува там вкъщи. Все някак нещо би могло евентуално да се измисли. Да, ние много така трудности срещнахме, за да научим децата да се хранят правилно. За да ги научим да се хранят здравословно. През годините много примери сме имали. Детенце само супата с по няколко филийки хляб. Нали, то не е смешно, то е така трагично. Не, трагично, определено. И е жалко, и е мъчно, нали? Но се стараем. Всяка година областния съвет се старае да изнесе този топъл обяд извън областния град. И се получава така, че гражданите на Враца събират пари, които всъщност не се влагат в града. Но пък нашия район, нашия край... Когато говорим за деца, всъщност... Първо, не бива да дискриминираме, но и второ, ние действително целият ни регион е в много тежко състояние. Но Враца все пак е областния град. И община Враца е най-голямата и още взето най-стабилната. Имаме няколко общини, които са на ръба, които са селски тип, които наистина са в много тежко състояние, икономически и социално-демографски. И ползата е огромна там. И всяко нещо, което се направи, носи своя огромен резултат. Малкото, което се прави в една такава община, е с огромен ефект. И нека да уточним всъщност, че програмата Топъл обяд не е насочена само към определен етнос от хората, които живеят там. Тоест абсолютно всички, които към момента имат по-нисък социален статус. Разбира се, първо, вие знаете, че Български червен кръст по никой начин и повод не дискриминира. Просто се прави оценка на нуждите и се стараем всяка година нещата да се случват в различна община, в която има нужда. Каква е обратната връзка от село Малорад? Аз ви казах, че вече отзивите са невероятни, много доволни. Училищното ръководство е просто... Посещаемост? Повишена посещаемостта. Ние извършваме мониторинг, даже и тази седмица ще правим, за да видим как се случват нещата. Но хората са толкова стрикни и всичко се случва така, както трябва да бъде. Няма никакви проблеми. Още повече, че преди 5 години ние също хранихме децата там, така че пътечката е проходена, не се случва за първи път. До кой клас се обучават там децата? То основно училище до 8 клас. От първи до 8 клас са 60 деца в неравностойно положение, като оценката на нуждите е направена от училищното ръководство. Попълнени са документите на децата, те са при нас. Имаме съгласие от родителите децата да бъдат снимани, не за да ги вкарваме в медиите, а по-скоро за да можем да предоставим на партньорите снимков материал и да се види, че действително парите, които те са отделили, защото трябва да ви кажа, че ние ще вложим 500 лева и още 1500 от миналата година, примерно 2000, но от Национален съвет ще ни бъдат преведени почти 10 000. Да, няма така, как 90 дни ежедневно хранене. Точно на тези 60. Да, така че сумата не е малка. Това е във Враца. Тя се случва в почти 20 области в страната, така че сумата, която отива около 100 000 лева. Това не са малко средства и ние сме длъжни да покажем на нашите партньори, дарители, че парите им се изразходват според тяхната воля и отиват по предназначение. Имаме и декларации за съгласие от страна на родителите да снимаме децата, а пък и за наш архив, за да се види какво се случва през годините. И хората доволни при всички положения. Да. Кой не би доволен детето му да е нахранено? Не подлежи на коментар. Винаги, от всякъде. Може би попадаме в такива горещи точки, където наистина нуждата е много голяма. Така че не бива и врачани да се сърдят в кавички, разбира се, защото едва ли някой се сърди, но обхващаме общини, където няма столово хранене, не мисля, че някой би се разсърдил. От гледна точка на това, че може би го направил само човек, който не е никога имал допир до такива райони, защото на места нещата може би. Много са тежки. Имаме общини наистина, които са в много тежко състояние и
И още една инициатива, пак искам да кажа, която направихме по повод Коледа и Нова година. И понеже отново я направихме в 5 от 10-те ни общини, но 5-те най-малки и най-бедни общини, пак е традиционна кампания. Коледни пакети за деца в неравностойно положение. 200 пакета бяха разпределени в 5 общини, по 40 във всяка една община. Това бяха Роман, Криводол, Мизия, Хайредин и Борован. Отново ефектът е много така сериозен. Един пакет беше в рамките на 10 лева. Лакомства, които тези деца сигурно никога не получават през годината. Така че се стараем да сме там, където нуждата е най-голяма. Да, права си, казвайки, че тук при нас нещата, колкото и да е тежко положението, са малко по-концентрирани от към такива възможностите в един голям град са по-големи. Да. Повече институции работят, повече неправителствени организации съществуват и развиват своята дейност. Изобщо комуникацията е на друго ниво. Аз няма да забравя, когато говорихме с организаторите на да осиновим врачанско семейство и Светли от от Дома на науката и техниката, каза, че просто му се плаче всеки път, когато влиза в ролята на дядо Коледа, защото се среща с деца, пак така говорим, не само във Враца, с деца на 5-6 години, които през живота си не са получавали подарък. Да не говорим, че не са виждали шоколад. Жестоко е. Изобщо, знаеш ли, картината е меко казано тревожна. Децата са в много тежко положение. Изобщо в България. България е на едно от първите места по детска бедност и в Европа. Сега и в света не мога да кажа, но статистиката е за Европа. На едно от първите места. Лошото е, че в другия полюс нещата не са по-добри. Положението с нашите възрастни хора също не е по-добро. Много е тежка и там ситуацията. А пък една страна, като ниво на развитие и изобщо като достигнато ниво, се измерва по нейното отношение към възрастните хора. Преди всичко. Така че и децата от една страна, и възрастните хора от друга страна, ситуацията и в двете възрастови групи е много тежка. Така че много е жалко, нали, да видиш дете на тази възраст, което не е получавал, това е най-малкото, че не е получавал подарък. Много трагично е, че той ежедневно не получава пълноценната грижа, каквото и да значи. Това имам предвид и храна, и облекло, и обучение, и образование, така че то да се формира като един пълноценен човек. Това е по-жалкото, но е по-жалко, че нашите възрастни хора не получават нужната грижа, която са заслужили. Пак каквото и да значи това. Ние ще говорим и малко по-нататък. Разбрах, че след 2 седмици ще има повече информация всичко това, което се случва с Центъра домашна грижа, защото това е изключително голям успех за нашия град, но за съжаление времето доста напредвано, пък той е пред нас цяла година има, за да си говорим, защото всичко това, което правите, аз винаги съм го казвала и дано и хората да го осъзнават, е изключително значимо. Дано да е така. Не е така, защото ето тези запасите толкова, колко бяха? 13 кг от интервенционните запаси? Колко? Не, 13 продукта, 53 кг. Така, да, днес обърквам цифрите. Нищо, той е петък, но може би само с 2 думи да кажа, че всъщност програмата приключи на ниво индивидуални потребители. Тази думичка бенефициенти е много тежка и трудна, но все още не сме приключили програмата, защото предстои да раздадем остатъчното количество на социални институции. Но тъй като в страната по-голямата част от колегите не успяха до Нова година да раздадат на хората в списъците, програмата продължава до 18 да се раздава. Тоест от 21 до 31 януари ние ще раздадем остатъчните количества на социалните институции и ще приключим. Аз имах възможност да разговарям с хора, което положение може би не е на ръба, не е най-цветущо, като повечето някъде по средата. Но хора, които са получавали тези помощи. И то специално тази година. Да ти кажа, нас смисъл толкова хубави неща чух от тях. Понеже имаше там някакви материали, но то винаги знаеш, че трябва да има провокация. Няма да изпадне в теми. Кое не ставало там някакъв боб, който се сварявал за цял ден, пък друг за 2 часа. Там някакви неща бяха. Това няма да го коментираме, пък не бил много бял, бил малко по-син. Няма значение, от тези хора не чух една лоша дума. Казаха, да, това да речем е по-добро от другото, но пък в крайна сметка това е нещо, което ни се дава безвъзмездно и ние ще си го използваме
по предназначение и сме доволни, и сме щастливи, и сме благодарни. Ами, много ти благодаря за тази обратна връзка, която ми даде, защото пък моето впечатление така е малко на другия полюс. Тази година аз смятам лично, че бяхме изключително полезни на хората. 13 вида продукти от първа необходимост, продукти, които ще дадат възможност няколко месеца. И меда е много хубав, точно като домашния. Аз също смятам, че е така. Да. Но ми се стори, че хората изключително изнервени бяха, изключително агресивни, изключително нетърпеливи. Много малко, за разлика от друга година, когато не сме давали толкова продукти. Единици са хората, които казаха благодаря ви за това, което правите. А на нас това ни е достатъчно, това ни осмисля целият труд, който полагаме и всички трудности и препятствия, които срещаме по пътя. Няма да казвам и не е необходимо да казвам. Хората не е необходимо да знаят какво ни е коствало изпълнението на тази програма. Това ни е работата и ние я вършим. Но все пак да се обърне към хората, които са включени. Трябва да се научим все пак, че никой на никого не е длъжен. Разбираш ли? Това ще я да кажа, да, определено. Може да се случи на всеки. В живота е такъв, че се случват различни неща. И трябва да се подава ръка за помощ. И трябва такива организации като нашата да изпълняват тази своя хуманна мисия. Но и от другата страна трябва да се научат хората да знаят, че срещу тях също стоят хора, със своите проблеми, които са се отдали. Които изпълняват своя служебен дълг и правят всичко възможно нещата да се случат. Просто трябва да се научим на едно взаимно уважение едни към други. Старали сме се към всички хора. На територията на областта са над 12 500 бенефициенти. Към всеки един от тях по-човешки да не се почувства обиден или унизен по някой начин. Но ми се иска и към хората, моите доброволци или служители, също да се отнасят по този начин. Защото е много е обидно и така не е и честно. Нали, да не уважаваш труда на този, който прави нещо добро. И то безвъзмездно, нека да кажем още веднъж. В смисъл, в конкретния случай това, което получаваш е безвъзмездно, ти не дължиш нищо за него. Единственият ангажимент е да отидеш да си го прибереш. Разбира се, той е безвъзмездно и хората трябва да получават качествени продукти и трябва да получават качествена услуга. Това никой не го оспорва. И никой изобщо не го... Но хората бяха много изнервени тази година. Някак... Не знам на какво се дължи. Може би кризата вече си казва своето влияние. Хората са на ръба, но съм очудена аз лично за себе си, че въпреки тези много продукти, изключително така, от голяма полза не накараха хората да се почувстват по-добре. Моето лично впечатление е такова. Кажи нещо хубаво за финал, наистина, буквално в рамките на една секунда. Ами какво да кажа за финал? Предстои ни нашето отчетно изборно събрание областно. Това е нашия най-висш форум на територията на областта, на който форум първо ние събираме всички наши членове, каним така всички наши партньори и гости и ще отчетем дейността си. Освен това се надявам тази година също да се случат много хубави неща. И ще си говорим по-нататък за тях, защото центровете домашни грижи, които ние открихме и които вече ще започват работа в истински смисъл, на думата смятам, че са нещо, за което трябва да се говори. И ние ще го направим още в края на този месец, защото и аз така смятам, трябва да се популяризира тази чудесна идея. Да, да има полза. Това е, което в най-близък план ни предстои, да отчетем дейността си и така да... Хубава 2013 година. Благодаря и на вас, успешна работа. Останете с програмата на телевизия Враца. Благодарим ви, че избрахте да се събудите заедно с нас тази сутрин. Честит петък. Нямах възможност да ви го кажа, сега го правя. И не забравяйте днес да благодарите повече, отколкото всеки един друг ден. Със сигурност има къде и на кой да кажете благодаря ти.